Добро утро! Това е прогнозата за времето. В следобедните часове облачността ще започне постепенно да намалява в северо-западните райони от страната, дори до предимно слънчево. Облачно с слаби превалявания ще оставя времето в централна и в източна България. Ще духа умерен в западната част на Дунавската равнина, временно силен северо-западен вятър. Максималните температури ще бъдат в диапазон от 5 до 10 градуса, в София около 5 градуса. Облачно с предимно слаби валежи от дъжд ще бъде времето по Черноморието. Там ще духа умерен северо-западен вятър. Максималните температури ще бъдат между 8 и 10 градуса. Температурата на морската вода е около 13-15 градуса. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Значително ще се задържи за пореден ден облачността в планините, а по високите била и върхове ще бъде и мъгливо. Валежи се очакват главно в масивите от югозападна България, като границата между дъжд и сняг ще бъде на около 1500 метра надморска височина. Ще духа умерен вятър с посока от запад-северо-запад. Предимно слънчево ще бъде времето вече през почивните дни, както и в началото на новата седмица. Сутрин в низините и в котловините видимостта ще бъде временно намалена. Дневните температури бързо и осезаемо ще се повишават, а от понеделник и сутрешните също ще тръгнат нагоре. Това е прогнозата за времето. Останете с денят започва.